В началото на август, когато градините преливат от свежест, а пазарите са отрупани с хрупкави корнишони, идва онзи специален момент от годината – времето за зимнина. Това е ритуал, който събира семейството около масата и носи усещането за дом и уют. Пълнените корнишони с ароматен копър, чесън, свежи моркови и чушки са от онези класически вкусове, които сякаш заключват в себе си лятното слънце и го пазят за най-студените дни. Всяко отваряне на буркан е малък празник. Ароматът на чесън и копър, хрупкавостта на краставичките и онази перфектна пикантна нотка от пакетчето Пикант Фикс на доктор Йоткер гарантират прекрасно изживяване. Това е рецепта, която не само ще внесе цвят и настроение на трапезата ви, но и ще ви върне към спомените от детството, когато баба подреждаше бурканите в мазето, а ние чакахме с нетърпение да дойде зимата, за да ги опитаме. Пригответе си тази зимнина и бъдете сигурни, в студените вечери тя ще стопли сърцата ви така, както само домашната храна може. Последвайте ме за още изпитани рецепти и запазете това видео.